Свърши се. Ето тук съм пред факултета. Най-накрая завърших. Няма да уча повече. О, много ми олекна на душата. Шегувам се, бе. Аз съм приключил отдавна. Ама я женичката. Приключи. Да, честитим всички. Завърши инженерна химия. Много се гордея. С профил козметика. Имаме инженер химик вече в семейството. Не сме само прости. Не, няма значение. Няма значение как се водят. Те хората не разбират. Нито аз, никой не разбира. Дойдохме до Хепи да се почерпим. Малко, че женичката се справи добре. Много добре се справя. Хубава презентация. Искам да ви кажа, че се комплексирах с вер. Докато ги слушах. Шест момичета имаше, където представяха презентации. Нищо не разбрах. Изиграх си всичките игри на телефона, биха ме на шах, биги на шах. Четох в интернет какво са полимерите и така минаха 4 часа. Добре, обяснете ми как да пикае тук. Как да стане? Гле, тези данни тук ме притесняват. А не е окей. Мале, днеска много се изморих в този университет. 4 часа само седя, значи само от седен супер много се изморих. По принцип цял ден хоря, скачам нещо правя. Този път само от седен си е майката. Сега отивам до еконт да изпратя малко мърч. Не малко, доста е. И после отиваме към залата. Може би ще е последната тренировка в залата за тази година. Аз не знам дали ви казах какво стана при майстора, но като цяло, вчера като ходих ми обясни, че най-вероятно сега имам проблем с дюзите. Изпекал съм ги. Освен двигателя, освен всичките глупи се останаха. Сега и дюзите, ако трябва да сменя, е леща. Но да се надяваме, че не е чак толкова голям проблем. Дюзите са отишли да ги сложат на стен. И ей, сега всъщност след малко, след около час, ми казва майстора, че ще ми се обади да ми каже какво е станало. И така, взех си колата за лятото. Мина цяло лято, аз още не съм я карал. Перфектно. Свършихме работа в еконт и сега отиваме директно към залата. Нямам търпение да потренирам малко. И познайте какво съм си запазил. Нищо не съм си запазил. Това не е ли пак на такъв паркинг? Аз мисля, че този паркинг е... А, не! Ето го спарка там, добре. Мислех, че пак съм запазил спар, който е на наказателен паркинг. Ама, имам късмет. Его е, спарка! Пак сме в спарка, бе! Баси, 5 месеца по-късно още джипа не ми е готов и се с спарка и ходи. Хайде, че знаете, така следнеш от спарк, времето е пари. Не може да се едем в спарка. Нека да не може да се едем в спарка. Хапни, косни. Косни, айде. Само хаос и слушам, ей, аз се очувечи. Хайде малко народна музика хубава. А? Оп, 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 хайде, оп, оп. Супер! Много! Здравей, Нетко! Много си се разхубавил, не съм те виждал от 2 седмици. Станал си много красивен. Тая брада каква е като на джихадист. И за първи път те виждам с коса. Какво се случва с тебе? Добре ли си? Всичко наред ли? Нещо се обърка, момчето. Дойдох в залата, ама явно всичките тези тренировки много съм се изморил вече. Мисля, не се чувствам психически изморен, физически. По принцип е обратното винаги при мен. Просто ми трябва малко повече сън, малко повече почивка, но сега ще напънем с тренировките. Пробвам троен корк, знаете, това е най-трудното ми нещо. Давай! Е, как не е? Много лесно беше. Перфекционист. Пробвам на дидо техниката. То няма такава. Ти можеш само да се тренираш. Кайде, дурмем те, белак, само тук салта правиш. Само това можеш. Чипка е малко. Случайно е световен шампион. Трябва да се контузия 2 пъти. Един път в коляното, един път в крака. Ама добре стана. Един път в газа. Един път в газа. След вчера, след Спартак, това нямам проблем с газа. Така ще кажа. Имах много голямо желание днеска за тренировка, обаче съм адски изморен. Направих хубаво. То не мога да кажа, че точно тренировка, то беше повече кондиционна тренировка. Доволен съм, поне минах през залата. Сега в Елена ще гледам да тренирам повечко на трева. О, ебах ти колко ми е изморен. Трябва да намаля тези бягания на деца. Майката. Няма да се крия повече. Искам да ти кажа, искам да ти призная нещо. Имам тайна връзка с Дидо. Много го обичам. Той имаме приятелки. Имаме приятелки, за да се крием. За да не показваме, че сме мазни педали.
Аз не съм ти просто любовник. Винаги ти пиша, когато съм пиян. Тръгнахме си от залата, не знам дали ми личи на лицето. Както вече ви казах, едва му приемам и предавам. Само искам да хапнем нещо, то пък в нас няма нищо, защото утре си отиваме на Елена, трябваше да изпразним ходилника. Сигурно трябва да имам някакви яйца пак. Това не е проблем. Важното е, че има нещо, защото може и да няма нищо. Май ще ни хване буря. Май ще запращи един хубав дъжд. Тък му хапнах и свърнах душа. Сега ми е малко по-малко изморено и сега като му ударя едно студено душче, ще съм супер. Всъщност исках да поговоря за нещо доста интересно, понеже последно време доста се отделих от, така да кажа, духовното. И като говоря за духовно, нямам предвид за религии, нито за църкви. Супер много навлезнах в материалното. Почнаха да ме вълнуват неща като, да кажем, кули, пари. Супер много говорех за пари на всички хора. Което повечето хора сега ще кажат, няма нищо лошо. На всичкото отгоре тая година, тотално спрях да чета книги за така наречените конспирации, казвам в кавички, защото тая дума много не я харесвам. Преди четях много интересни книги за духовното, за такива скрити неща, за извънземни, за регресии, за медитации. Но тая година си казах, че искам да навлезна малко повече в бизнес средите и супер много, не са супер много, прочетох доста книги за бизнес и виждам как просто това всичкото нещо ме въвлича, въвлича ме в материалното и през цялото време си мислех, че мога да се отърва от това нещо без проблеми, мога да се върна обратно към духовното, че имам някакъв баланс, но нямам никакъв баланс. Директно си тръгнах надолу и добре, че жена ми да ме върне в правия път. Доста е тегаво да намериш баланс между духовното и материалното, а и е най-страшно, когато се помислиш, че знаеш нещо твърде добре. Аз, може би за част от секундата знам, че е много неправилно, бях си помислил, че доста така съм напреднал в духовното и мога да си позволя малко да почета такива книги за икономика, за всичко материално, но всъщност това всичкото за духовното е толкова необятно. Няма да стигне цял живот да научиш дори една стотна от всичкото. Знам, че и много хора от вас ще си кажат, сега с тези глупости, но както и в един от предишните клипове казах, целта с вярата, с духовното и това всичко нещо е да живеем по-добре. Защото много често имам приятели, които, нали, абсолютно в нищо не вярват. И въпросът, който обичам да задаваме, окей, добре, защо си тук на земята? И най-логичният въпрос е, за да създам поколение. А ако случайно имаш проблем с това нещо, не можеш да създадеш поколение, демек, твоя живот е безмислен. Какъв е смисъл на живота? Няма никакъв смисъл. Целта на духовното и на всичките тези неща, паранормалните, в кавички просто казвам паранормални, на езотериката е да те научи да живееш по-спокойно, да приемаш смъртта много по-лесно и много по-приятно, отколкото каквото и да било. Преди години супер много ме беше страх от смъртта, когато някой близък почине, аз с седмици, с месеци ми е тъжно. Защо ми е тъжно при положение, че на човека просто не му виждам обвивката? Енергията не изчезва. Това е научно доказано. Енергията никога не изчезва. Тя остава някъде. Ние сме енергия. И така, когато приемаш нещата, много по-лесно живееш живота. Иначе като се замислите тук в София, какво прави? Ходим, бачкаме, плащаме кредити, понеже сме си купили скъпа кола, за да се правим пред някого. И не говоря за 100% си в коментарите и за това ли си взех хикспетица. Няма как да се прави с хикспетица 2004, говоря за нови коли, говоря за 2020-2022. И за какво това цялото нещо го правиш, за да се покажеш пред хора, за които въобще не ти пука. И продължаваш да плащаш кредити, ама ти трябва да продължаваш да ходиш на работа, която най-вероятно не ти харесва. И го въртиш това колело и най-накрая умираш. И ти реално... Лично за мен е, ако живееш такъв живот, реално няма никакъв смисъл. Не случайно съм се върнал в България, тук имаме страхотна природа. Имали сме хора като Баба Ванга, като Слава Севрюкова, като Петър Дънов, като преподобна Стойна. Между другото, много силно препоръчвам книгата на преподобна Стойна. Тя не е нейна, всъщност е написана за нещата, които тя казва. Та да, това исках да кажа. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако случайно ви е харесал, може да видите клипа от вчера тук.